Вие сте с Hotspot при мен, две прекрасни момичета, как се казвате? Мария. Аз съм Ивета. Мария и Ивета. Кого ще поздравите днес? Девети Д клас от Ломоносов. Девети Д клас ти? Ами и тях също. И тях, а други? Той обича да се смее. Да. Я каже, сега имате ли гаджета? Не. Не. Ти имаш ли? Не. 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 Чакам да се засмееш. Добре, с коя песен? С Justin Timberlake, Mirrors.